Здравейте, аз съм Габриела. Уча в професионална гимназия град Кубрат. Здравейте, аз съм Горан. С Габи сме за първа година в това училище. Участието ни в клуб това ме интересува. Сформиран по проект на Асоциация Интегро ни помогнала да се адаптираме към новата среда. Членовете на клуба станаха наши приятели и закрилници. Те ни помагаха много както по училищни, така и по други въпроси. Сбирките на клуба бяха интересни и забавни. Често се организирахме дебати по различни теми. Например, трябва ли момичетата да имат образование, има ли толерантност в нашето училище и други. На сбирките разбрахме за основните правила в фотографията. Участвахме в двата фотоконкурса, обявени от Асоциацията Интегро. Благодаря за възможността, която ни даде Асоциация Интегро посредством училищния клуб. Много искаме и се надяваме през следващата година да има дейности и инициативи на Асоциацията Интегро по проекта, касаещ ромските младежи и тяхната интеграция в обществото.